Здравейте! Днес ще се опитам да отговоря на въпроса защо отлагаме. Всички сме изпадали в ситуация, когато знаем, че нещо е важно за нас, но не го вършим. Намираме си друга работа, занимаваме се с неполезни неща, но отлагаме свършването на главното. Защо е така? Причината е много проста. Страх. Има два основни вида страх. Страхът от неуспех, т.е. от провал, и страхът от успех. Правилно чухте, страхът от успех. Защо има страх от успех? Ами защото понякога с успеха идват и ангажименти, идват отговорности, идват срещи и така нататък. Затова понякога се страхуваме дори и от успеха. Но нека да видим как може да преборим този страх. Планът е лесен. Разделете задачата на много малки стъпки. Много малки стъпки. Ако сте решили да тренирате, но отлагате, защото пътя до фитнеса е голям, не ходете на фитнес. Просто излезте и направете една разходка. Ако не можете разходка да направите, просто си сложете обувките. Това е. Това е от мен. Казвам се Димитри Йорданов. Повече за мен може да научите в описанието на клипа. Благодаря ви и успешен ден!